Добър вечер, уважаеми. Как сте? Щастливи ли сте, че сме се събрали? Щастливи ли сме? Щастливи сме. Наистина София Тех парк е едно много хубаво място и аз много благодаря, че и мен ме поканих. Аз съм любител на технологията, любител на образованието и на науката. И сега откриваме този нов формат, който се казва Тех Парк Talks и по-специално неговото първо издание. Шоуто, което е посветено на науката, която се превръща в технологии. А технологиите в неща полезни за тези, които създават науката. Във всеки един епизод на нашето предаване ние ще се стараем, разбира се, да задаваме важни въпроси и да търсим техните отговори в днешното издание, реализирано непосредствено преди Коледа на 2023. Има и дечица тук, ще има подаръци за вас, дечица, таблети, изкуствен интелект. На място на майка ви. Няма да ви се кара и си правите каквото искате. Наистина една година, изминахме 2023, за хората, които са запознати, които се интересуват, са наясно, че 2023 беше доминирана от темата изкуствен интелект. Но след тази страшна тема ще продължим с прогнозите в света на технологиите през 2024, защото там би трябвало да се случват големи неща и по-специално квантовите компютри. Има ли фенове на квантовите компютри? Това е нашето бъдеще. Квантовите компютри, мислим да го обясним на популярен език, защото е важно да разберем принципа на работа на тези компютри, изобщо какъв потенциал имат в себе си, как могат да ни помагат практически, защото сега те са в сферата на научната фантастика, почти са там някъде в помещенията на IBM, охладени до минус 275 градуса и никой няма достъп до тях, освен най-тесни специалисти. Ние ги гледаме само в YouTube на картинки, но надявам се скоро това да бъде реалност и за нас. Но стига съм ви губил повече време с моите приказки, нека да минем по същество, защото започва Тех Парк Talks. И така, темата на днешния епизод на Тех Парк Talks е технологиите през 2024 година, какво да очакваме, че ще бъде хайпът на новата година. Заедно с нашите гости ще се опитаме да така по дедуктивен път, т.е. имам предвид като анализираме настоящето, да направим екстраполация на бъдещето. Ще се опитаме да дадем прогноза на това, всъщност, което ще може да очакваме през следващите месеци. Поканили сме страхотни хора от света на науката и на технологиите, така че да регуем повече време наистина. Ето кой е първият ни голям участник. Пламен Стайков е експерт с 25 годишен опит като бизнес лидер, IT специалист, софтуерен инженер, ръководител на софтуерни и IT проекти, преподавател по информационни технологии и лидерство, Lego Serious Play инструктор, квантов ентусиаст и специалист по изкуствения интелект. Носител е на множество награди за иновации и високи постижения в сферата на високите технологии и образованието. Отдаден е на идеята за продължаващо развитие и растеж на IT общността в България. Аплодисменти за Пламен Стайков! За мен е чест и привилегия да бъда участник в първия епизод на Tech Park Talks. И, както стана ясно, ние ще си говорим за високите технологии, за развитието на тези високи технологии, за влиянието им в нашето ежедневие, а и бъдеще. И на практика, какъв по-добър начин да започнем, като направим една кратка ретроспекция на това, което се е случило през последните няколко века и установим всъщност, че днес живеем в уникални времена. Времена, които трудно може да си представи човек, живял 1439 година, когато всъщност е създадена първата автоматична печатна машина, която се смята за емблематичен момент в новото време на човечеството, защото създаваме първия носител на информация. 550 години по-късно са се случили само 10 неща, които са обуславили развитието на технологиите и индустриалната революция. И всъщност, в края на миналия век, 1970, със създаването на микропроцесора, ние страшно много акселерираме или създаваме тласък на технологиите, така че на всяка година нещо ново се случва. До степен, до която нашето ежедневие е напълно зависимо от всички тези технологични иновации и продукти, които са създадени. Мобилният телефон, интернет, социалните мрежи, компютрите, които познаваме днес. И на практика смятам, че е лесно да си представим
че научната фантастика, до която скоро ни даваше възможност да си мислим, че изкуственият интелект е само в филмите, на практика е тук при нас и се случва днес и сега и ние можем от малка България да имаме влияние върху това как променяме индустрията и как ще променим начина, по който живеем и работим. Квантовия компютър, който за мен е изключително голям интерес, също ще бъде тема, която бих искал да разкажа. Господин Стайков, здравейте, Пламене. Здравейте. Приятно ми е. Само да ви кажа, че с Пламен, който е, знаете, разбирате, голям шеф на IBM за България, човека отговаря. За колко хора отговаряш, Пламене, така грубо? За доста. Над 1000. Над 1000. Ние с него, да го издам ли това, играем Дота. Да. Ние всъщност с него се запознахме в мрежата, докато играем Дота, една група българи, и се оказа, че този пич Плабе, който е пак голям шеф на IBM, занимава се с много сложни въпроси, си седи и си разцъква чат-пат Дота за удоволствие. Ето такъв човек става въпрос. Браво, много харесах това. И го поканихме, разбира се, да бъдем заедно. Квантовите компютри. Но, Пламен, интересно ми е за изкуствен интелект да поговорим малко. Казах ми на хората и те се вълнуват. 2023, думата на 2023 беше определена от не само от едно издание, категорично за дума на годината – изкуствен интелект. Точно така. Защо? Какво се случи от твоя гледна точка през тази година с изкуствен интелект? Това, което е интересно, може би да се каже тук, е, че изкуственият интелект като технологично направление и разработка съществува много преди тази година. Но на практика тази година той стана достъпен. Достъпен до всички нас. Всеки от нас може да го ползва на мобилния си телефон, на домашния си компютър, може да експериментира с него. И когато една технология стане достъпна до широката аудитория, на практика тя променя динамиката, по която се случва. И смятам, че не случайно всеки един, който е достатъчно любопитен и амбициозен, търси варианти как да използва изкуствения интелект, за да направи себе си по-добър или бизнеса си по-добър, и съответно това води до много различни вариации на неговото приложение и или на развитието. Добре, как работи всъщност изкуствен интелект? Защото някои от нас сме лаици сега. Изкуствен интелект, това е някаква сложна система, очевидно, но просто можеш ли да мислиш как работи тази система? Опитвам се, да. Но ще трябва да ви разочаровам, ако кажа, че то работи без човешка намеса или че то може напълно да се самообучи. Напротив, зад изкуствения интелект стоят много хора и много висока и скъпа изчислителна техника, която трябва да бъде тренирана, обучена, и това, което ние вярваме в IBM, между другото, е, че ние трябва да го правим отговорно. Защото отговорното използване на изкуствения интелект е изключително важен въпрос, който ще ни засяга в годините напред, тъй като всяка една нова технология може да има двойно приложение. И когато изкуственият интелект предложи нещо, обикновено е хубаво фирмата, която стои зад него, да може да се чувства отговорна за предложенията, които изкуственият интелект е направи. Ясно е, ние гледаме, има много disruption в света на изкуствените интелекти. Скоро бяха уволнили CEO-то на OpenAI, после пък го върнаха. Драма голяма. Има състезание между големите компании, разбира се, Microsoft, Google, OpenAI, да направят най-достъпния, най-умния изкуствен интелект, който да помага на хората, но ние, като обикновени потребители, например, пряко как ще ни помага на нас изкуствен интелект? Пряко е на тия хора и е на това детенце сега там. Ти вече го загадна това, смятам, че може да обучи майка му да прави нещо друго, но шегата на страна. Изкуственият интелект би следвал да бъде помощник или дясна ръка на всеки един от нас в близко бъдеще. Какво имам предвид с това? Това би следвало да се случи по начин, по който някои повторяеми задачи, някои задачи, които не изискват съобразителност, а изискват повторяемост. Не знам как по друг начин да го обясня, но може лесно да бъде анализирана задачата, лесно да бъде описана на разделните и части, да бъде опростена, за да може изкуственият интелект да бъде трениран, така че да я прави по-бързо и много по-ефективно от всеки един от нас. На практика това смятам, че ще подобри производителността не на фирмите, а на всеки човек. Можем да използваме изкуствения интелект всъщност да
той да акумулира знание, което никой един от нас не може да акумулира, така или иначе, и базата данни, която да закачим зад него, всъщност да съдържа цялото познание на човечеството, колкото и странно да звучи, и да няма естествен интелект, който да може да прочете толкова книги. Добре, кое е едно от най-тъпите неща, които мога да помолим изкуствен интелект да направи за нас? Точно преди да започнем шоуто, с колегите си поиграхме малко и го накарахме да измисли песен. Нали? И да я изпее, и на практика това нещо се случва и може да бъде направено сега. Дали ще бъде слушаема тази песен, това е една друга тема, но на практика се случва за минути. Добре, някаква тъпотия наистина, която мога да го помолим. Нещо глупаво. За какво не трябва да молим изкуствен интелект, според тебе? Той халюцинира. Нали? И трябва Ето го. Да. И той е на гъби! То там се почва. И Битъл са били така, да? Всички изкуствени интелекти имат тази склонност за халюцинации и всъщност това, както казах, доверието в изкуствения интелект е на много все още ниско ниво, тъй като през тези халюцинации той може да стига до заключения, които да не са в наша полза, и затова трябва винаги с доза недоверие да приемаме съветите и инструкциите, които или автоматизацията, която изкуственият интелект ни предлага. Другия риск, между другото, е, че на практика, когато използваме публично достъпните модели, там всичко, което подадем като информация, то става собственост на фирмата, която ни е дала достъп до модела. Така ли? Да. А не го знаехме. Внимавай с това дали си качваш твои снимки. То си става тяхно, и те си го ползват както си искат. Да, и вече могат да те ползват за рекламно лице на OpenAI. Никога това не може да стане. Пламен е хубаво. Малко по-късно имаме специален гост, разбира се, който пък е, и той е навътре в изкуствен интелект, ще ни разгърне малко повече за тази тема и в детайли. И сега, с теб искаме да говорим, разбира се, за квантовия компютър. Квантов компютър, нещо, което сега поне аз само бях чувал, изобщо не разбирам как работи, но затова ти си тук, за да ни разкажеш наистина на прост популярен език какво е квантов компютър и как работи, каква е разликата между обикновения компютър. С риск да упростя свръх много, в своята същност той е един голям хладилник. Хладилник? Да. Но така е. Ще кажа, че хладилник ще ни управлява, аз бях сигурен. Но хладилника е най-големия компонент всъщност от квантовия компютър, е страшна необходимост, тъй като трябва да забавим частиците, а не да ги ускоряваме, за да можем да използваме техните свойства. Но как работи? Така, ако сте виждали, може би в интернет има доста вече снимки и ние от IBM се стремим да популяризираме тая тема и не случайно съм днес тук, тъй като комюнитито или общността около квантовия компютър е изключително важна. Доста материали и информация има и в социалните мрежи, и в YouTube, и навсякъде, и в нашите портали, между другото, на IBM. Те изглеждат като едни полюлеи или октоподи, както им казваме. Всъщност това е големия охладител, към който е закачен квантовия процесор. Начинът, по който работи, няма нищо общо с традиционните компютри. Няма да можеш да играеш Dota на него. Не? Да. Counter-Strike? И това. За съжаление, нали? Но пък можеш да охлаждаш до минус 273 градуса абсолютно всичко, което искаш, което е по-студено и от космоса. А това е любопитен факт, между другото, че това е по-студено от космоса. Точно така. Той работи в по-студена среда от космоса. Да, това ни е основно предизвикателство, за да го направим да е в обем, който е малък и достъпен за всеки един. Но пък решението на този проблем е всъщност, че всички квантови компютри използват познатите до сега компютри, за да имат интерфейс, който е познат, или за да имат API, за да може всеки един от нас да достъпи квантовия компютър, всъщност трябва да има нормален компютър. И как мисли квантовия компютър наистина? Как мисли? Какво прави това? Тук може би бих изиграл. С удоволствие, заповядай да изиграеш нещо. Искаме илюстрация. Но когато частици са много малки, те проявяват определени свойства. Те може да се въртят или да са заредени в положителен аспект или в отрицателен аспект. И когато имаме въртение на едната страна, имаме единица, на другата страна 0, това е характеристиката на нормалния, бинарния компютър. Когато имаш обаче квантова частица, тя може да се върти и в двете страни едновременно, само че аз не мога да ви го демонстрирам по обективни причини, но всъщност това са свойства, които ние със сигурност използваме в начина, по който кюбитите, които са различни от битите,
Някой знае ли за QBit? Предполагам, има хора, но и други не знаят сигурно. QBit. Това е новата измерителна единица на изчислителна мощ. Точно така. Каква е разликата от битовете? Че тя не е само бинарна, а тя може да заема много повече позиции, което за квантовите частици, от които ние сме направени, между другото, е основна характеристика. И тя проявява своите свойства, когато ние ги наблюдаваме. Тя може да действа като вълна или като частица, но тук почвам да влизам в много сурова теория, която може би няма да е интересна за аудиторията. И за да го упростя, ако си представите, че квантовия компютър е тук за да замести нормалните компютри, дълбоко се лъжете. Той е тук за да разреши проблеми, които всъщност са нерешими с нормалните компютри, защото начина, по който той разрешава математически всички проблеми, е да ги опрости, но го прави много ефективно и много бързо. Ако ви дам пример с един остров. На острова започвате да развивате цивилизация. Правите пътища, изграждате сгради и така нататък. По-бързо достъпвате всички части на острова. Това може би е характеристика на нормалния компютър. Квантовия компютър, поставен в тази среда, ще бъде като кораб. Той няма да разглежда острова вече като остров, той ще разглежда всичко около острова, защото той търси нови територии. И начинът, по който те ще работят е, че те всъщност не ще работят. Те работят, тъй като IBM вече има над 10 квантови компютъра инсталирани навсякъде по света. Извинявай, че някой гледа ли, видя ли в интернет на IBM System 2 квантовия компютър? Да дигне ръка. Видяхте ли го? Ето има един човек, двама човека. Интересно ми е колко хора си. Трима. Значи от цялата зала 3 души са видяли най-новия квантов компютър на IBM. Ами извинявайте, как ще имаме бъдеще, като само 3 са го видели? Нали? Идеята беше 93 да са го видяли. Моля ви се, като свършим тук, искам да го видите. Това е красота. Първо на мен ми направи впечатление визуално как изглежда. Страхотна машина, някаква модулна, ти ще ни кажеш, която седи. И това е някакъв божествен компютър, който едва ли не може да прави всичко. Така, в пълен вакуум и най-важното е, че е всъщност модулен. И всъщност там е най-новия ни процесор, в който вече имаме 433 кюбита, но на практика до края на годината очакваме да пуснем първия над 1000 кюбита. Над 1000. И как ще ни помага? Ето, например, да си представим близкото бъдеще. Кога може да очакваме квантовите компютри да навлязат на масовия пазар, така да кажем, или да навлязат в животите на нас, обикновените потребители? Надявам се днес това да се случи, защото провокирайки тази аудитория, мога да ви кажа, че всъщност и сега имате достъп до квантов компютър, само трябва да го потърсите. IBM дават свободен достъп до 5 кюбитов процесор и може да бъде достъпен от всеки един браузър. На практика, ако някой е достатъчно любопитен, предоставяме обучителна програма и можем във всеки един момент да ви направим квантов ентусиаст, какъвто съм и аз, тъй като квантовата физика е една доста дълбока материя и изисква доста дълбоко познание. Аз себе си не се виждам като квантов физик, но пък съм ентусиаст и медиатори се опитвам да преведа технологията на разбираем език и затова може би си допадаме. Тоест ние имаме възможност от браузъра си, на мобилното си устройство или на персонален компютър вкъщи, да влезем в този портал и да използваме мощта на квантов компютър. Но какво ще правим ние с тази мощ? Аз, например, какво ще правя? Можеш да се научиш как всъщност са структурирани квантовите алгоритми. Можеш да се научиш елементарно как да зададеш прости програми, да ги изпълниш и да провериш резултата от тези програми и на практика да станеш част от едно растящо общество или комюнити, което най-вероятно в следващите месеци и години ще има достъп до този 1000 кюбитов процесор, който на практика ще промени начина, по който живеем. Създаването и анализирането на молекулите, на ДНК-то, на създаване на нови и иновативни материали е задача пред квантовите компютри, разрешаването на неразрешими медицински проблеми, предвиждането на всякакви болести може да се случва именно използвайки тяхната изчислителна мощ, тъй като те са много по-силни в сложни задачи. Тяхната сила всъщност е колкото е по-сложна една задача, те толкова по-бързо стигат до решението. Така че точно обратното на това, което днес познаваме като традиционен компютинг и ние трябва да добавяме изключително много изчислителна мощ, квантовия компютър няма нужда от това. Да, предполагам, интересно ли ви е Пламе да ни разказва за какво можем да ползваме квантовия компютър? Ето, това искам да те попитам.
Защото ти каза медицина, нали? Изобщо в науката да отговаря най-вероятно и да намира решение на много големи въпроси, свързани и с болести, и с тяхното решение, разбира се. Разкажи ни именно в тази посока, как го виждаш смелата предикция на това квантовия компютър, какви проблеми ще разрешава в нашия живот? В нашия живот една от последните ни инсталации всъщност е в Кливланд, в болницата и в една от институциите, които се занимават точно с анализирането на различни тежки заболявания, както рак и всякакви други такива. Квантовия компютър именно може да вземе многокомпонентно уравнение, да го опрости до начин, по който всички неизвестни да бъдат открити, проверени и на практика да имаме най-вероятно решение за такъв бич на днескашното човечество, като тази болест коварна. Това е едната сфера. Друга сфера би могла с оптимизирането на материалите. Колкото по-чисти материали създаваме с по-добра проводимост при стайни условия, това би могло да направи точно квантовия компютър много по-достъпен и много по-приложим, както и цената за управлението на тази технология да се свие многократно. Може да бъде разрешен проблем с транспорта, който днес от гледна точка изглежда напълно неразрешим, защото дори в малка България, ако се опитаме да си представим, че сме куриерска фирма и трябва да намерим най-оптималната навигация между всяка една точка на страната, имаме милиони пътища, имаме милиони дестинации, променливите са много. Ако това нещо, примерно, би отнело на нормалния компютър около 3 трилиона години, най-вероятно с квантовия компютър бихме могли да намерим решение на оптималната пътна карта на България за минути. За минути? За минути. За такава разлика става въпрос? Огромна разлика, тъй като, както казах, колкото по-сложен е проблема, толкова по-удобно е за квантовия компютър да намери опростеното решение. А може ли квантов компютър посредством изкуствен интелект да управлява света? Надявам се не. Защо? Но... ако трябва комбинация изглежда възможно. Ако изкуственият интелект е много добре регулиран и обучен. Пак казвам, най-важната за мен тема, в принцип, в изкуствения интелект е неговата регулация и рисковете, които липсата на такава носи за нас като човечество. Тъй като, ако мога да спекулирам, ако, примерно, изкуственият интелект е обучен, че трябва да прави човечеството щастливо. И една от вариантите, нали, това нещо да се случи е, примерно, анализирайки химичния ни реакцията към химични същества, допамина те прави щастлив като човек. Изкуственият интелект може да стигне лесно до извода, че е добра идея да те инжектирам всеки ден с допамин. Не вярвам, че, нали, това би следвало да е решение, което изкуственият интелект да може да вземе сам. И затова трябва да бъде много добре регулирано при кои сценарии това нещо наистина е приложимо. И затова, ако квантовия компютър, както в момента се работи по този проект, всъщност да имаме приложение на изкуствения интелект в квантовия компютър, най-вероятно ще имаме акселериране, най-вече или ускоряване на писането на код. Писането на код за квантовите компютри всъщност е една от основните задачи, създаването на нови алгоритми, с които да можем да постигнем, нали, намаляването на шума, който съществува, тъй като всеки един такъв малък обект се мести много бързо и местенето по някакъв път дава грешки в изчисленията. За да намалим шума, ние ги забавяме и софтуерно трябва да можем да станем още по-съвършени, за да няма грешките, които в момента съществуват и за да може технологията да напредне. Добре, малко техническа информация за квантовия компютър. Ти каза софтуер, разбира се, то всичко работи с софтуер. Въпросът ми е, кой го пише този софтуер? Някакви топ нишови експерти ли? И да, и не. Седнем и да пишем. Точно така. Това е идеята, че всъщност начина, по който IBM предлага квантовите компютри на пазара, са в open source или в отворено комюнити, през което се опитваме да дадем достъп до основния код, до основните параметри на технологията, както обучителни материали, за да може всеки един ентусиаст да използва различни начини за писането на кода и съответно за различните варианти на неговото приложение. Добре, има ли хард диск квантовия компютър? Работи с масиви информация. Тоест има хард дискове, както... Да кажем, че има, ако бих го упростил по такъв начин, но на практика неговия хард диск е друг компютър, който стои извън квантовия компютър и с оптични кабели. И си го обслужва. А RAM памет има ли? Да кажем... Няма нужда. Не точно. Нали? Ако си представиш от какво се е направен октопода, за който говорих, той е от злато и стъкло. Злато и стъкло.
И различни сплави на злато. Тоест ние да се радваме, че квантовото бъдеще настъпва. Да се радваме ли, Пламен? Доста. Радваме се. Радваме се, чакаме го. Разговорът, уважаеми милички мои, така да се каже, звучи много интересно, може би неразбираемо до край, но това са новите технологии, квантов компютър, все повече ще навлизаме в тази материя. И преди с Пламен тук съвсем да сме се увлекли в сладки квантови приказки, нека да поканим и следващия участник в нашата среща. Доктор Светлин Наков, програмист и предприемач, съосновател и директор иновации и вдъхновение в SoftUni, най-голямата образователна IT институция в България. Има 20 годишен опит като софтуерен инженер, ръководител на софтуерни и IT проекти, преподавател по информационни технологии, програмиране и разработка на софтуер, IT консултант, предприемач и автор на множество книги, статии и курсове по програмиране и софтуерни технологии. Човек на образованието и на технологиите, аз съм особено развълнуван с това, което се случва последната година и в последните няколко години и това, което ни предстои. Мога да кажа, че човечеството живее в най-интересната епоха, която някога му се е случвала. Епоха, в която промените стават толкова бързо, че ние не знаем какви професии ще работят не само нашите деца, ние не знаем ние в нашия си живот какво ни очаква в идните 5-10 години, кои професии биха изчезнали, кои биха се трансформирали драстично и кои биха останали устойчиви. Голямото предизвикателство, с което аз се захванах напоследък е как да прекараме младите хора и въобще хората, които са будни и се интересуват през трансформацията на изкуствения интелект. Доскоро говорихме за дигитализация и дигитална трансформация, сега говорим вече за AI трансформация и за изкуствен интелект. Всъщност това са две части от цялата тази технологична трансформация и моите очаквания е, че ако доскоро изкуственият интелект беше в лаборатории, в университети, беше някакси изследователска задача. Миналата година се случи така, че тя влезе до обикновения човек, до масовия човек. Това, което предстои от тук нататък през 2024 година е тази технология да навлиза вече масово навсякъде. Все още хората тепърва се докосват, пробват, ама това за мене ли е и така нататък. Все още има фирми, които не го ползват това нещо на ежедневна база и има вече и лидери фирми, в които е забранено да не се използва. Аз имам една такава фирма, близки познати, където на интервюто, нали, ако не използваш изкуствен интелект, ти не си за там. Нали, хората, които не са съгласни, просто си ходят. Нали, това е опростено малко, разбира се, то изисква човек да си превърти малко мисленето, но има места, където ако човек не се захване и не се обучи на тези нови технологии, ако не ги възприеме, ако не започне да ги използва, той просто ще изостане и ще бъде като старото поколение майстори, които са най-добрите на каруците, ама никой вече не се вози на каруци. Това се случва в днешно време и аз съм особено развълнуван да работя в областта на образованието за деца. Ние имаме гимназия за дигитални умения, SoftUni Светлина, имаме образование за възрастни, SoftUni, софтуерния университет, всичките му там. В дигиталния маркетинг направления, в другите креативните и в програмирането, разбира се. И особено е вълнуващо да намериш начина, по който да го приложиш това нещо добре. Защото първото нещо, което правят децата, като им го покажеш, това може да ми напише домашното, нали? Което означава, че ние правим простия човек още по-прост, т.е. по-мързелив, защото ако им показваме как да преписват, на какво ги учим, че могат да скатават, нали? Номера е как да накараме децата да ползват този изкуствен интелект като асистент. За всички тези неща се надяваме да поговорим тази вечер и някакси да успея да запаля и във вас искрата да пробвате. Аз в момента преподавам на студенти как да ползват днес. Отидете на този сайт, регистрирайте се, напишете това и тръгва. А не философии как един ден какво ще правим. Един ден какво ще правим е хубаво да мислим, но е хубаво да мислим това, което
днес може да правим, и фирмите, които вече си уволниха фотографите и започнаха да ги заменят с AI, нали? Каква е следващата стъпка? Ами, ще се присъединя към останалите. Светлина, много ми е приятно. Благодаря ти, че дойде. Ти си човек на образованието, така да се каже, на науката. Нека да поговорим и за изкуствен интелект и с теб малко. Това е тема, която вълнува хората, а вие се занимавате и с това. Обучавате хора как да работят с изкуствен интелект. Доколкото аз разбирам, това е инструмент. Да, това е инструмент, който прави умния човек още по-умен, още по-ефективен, още по-продуктивен, още по-креативен и прави глупак още по-прост. Хубаво, ама как ние всички пък трябва да се съобразяваме с това, да учим как да боравим с изкуствен интелект? Ние си имаме и други ангажименти. Ами, всъщност, той стана толкова достъпен, че всеки, който може да ползва интернет, може да го ползва изкуствен интелект. Тоест, можеш да отидеш и си говориш с него като с най-обикновен човек. Напиши ми това. Ще пътувам до, примерно, Швейцария. Обясни ми за 3 дни какво да посетя. Харесвам това не харесвам. И той ти отговаря и ти му кажеш, не, направи ми така, колко ще ми струва, с какво да пътувам. И той ти обяснява, все едно имаш човек. Или, примерно, казваш, имаме тази задача по математика. Моля сега обясни ми как мога да подходя. И той ти казва, тук това така, ще стигнем до такова уравнение, сега трябва да решим уравнението, опитва се да реши уравнението, бърка го, ти му кажеш, пич, тук моля ти се, умножил си грешно 2 числа. Между другото, прави грешки, тези халюцинации, за които говорихме, нали, трябва човек да ги има предвид, че понякога просто нещо умножава 2 числа и греши. Нали. А иначе може да изкара много неща. Аз, например, го ползвам за невероятни неща. Например, за какво го ползваш? Давам пример. Правят изследване на детето ми, кръвни изследвания. И ми казват някакви неща. И аз отивам и го казвам, гледай сега, действай като лекар-експерт, погледни ето това изследване и ми кажи каква е вероятността да има, примерно, вирусна инфекция, бактериална инфекция, гъбична инфекция или друго. И то ми казва, имаш левкоцити такива, в комбинация с тромбоцити и не знам си какво, и недостиг на желязо, най-вероятно бебето ти има анемия, нали? Което се оказа, че бебешката анемия, всички бебета има, ние това го знаем, нищо не ми каза, но става просто, че човек може да си отговаря на медицински въпроси, на математически въпроси, на креативност. Мога да го накарам да ми измисли име на фирмата, да ми измисли маркетинг стратегия, да ми я направи, да ми измисли сценарий за филм, да ми я реализира. След това мога да му кажа, кажи ми първата сцена, след това тая сцена я подавам на софтуер за видеогенерация, правя си сцената, мога да си направя. Значи в маркетинга всичко вече се прави в по-напредналите фирми от А до Я на 100%, от край до край с изкуствен интелект. Наистина. Тоест, планирането, измисленето на стратегиите, измислене на кампании, имплементиране на кампаниите, генериране на кадрите. Примерно, на времето ви трябваше фотограф да снимате едно парфюмче в пустинята. Сега вече просто казваш, ето го парфюмчето, направи ми го в пустинята, не ми харесва, служи една Камила, айде сега направи ми го по-слънчево, айде сега направи ми го така, айде сега искаме и тук да застане едно хубаво момиченце да го се напръска с парфюм. Ама Наков, чакай малко, това звучи... Това го правим днес. Да, но това ми звучи заплашително в някакъв смисъл и страшно. Ще ти кажа защо. Защото ти описа тук, че изкуствен интелект взема функцията на сценаристи, на художници, на музиканти, на доктори. Не взема. Значи, хората... Ето маркетинга, това са огромни екипи от маркетинг. Той помага. Значи, стария маркетолог може да го помага, свърши като това, хора остават без работа. Същия начин може да го свърши това с старите инструменти, само че ще направи не една реклама за 2 дни или за 1 ден, а ще я направи цяла седмица. По новия начин ще я направим за 10 пъти по-малко време. Ето въпрос имам. Допреди това 5 човека, да речем, са работили по маркетинг стратегия на една компания. Идва изкуствен интелект. В такъв случай ние трябва да уволним 4 човека, защото те вече ни трябват, и трябва да оставим само един от тези, който да си комуникира с изкуствен интелект. Големият ми въпрос е, трябва ли хората да се страхуват, че изкуствен интелект ще им взима работата, професиите и хляба? Значи, тези, които не го овладеят, могат спокойно да се страхуват. Като разбира се, има заплашени от изкуствения интелект професии и не толкова заплашени. Например, ако масажираш бебенца, много вероятно, нали, скоро да няма изкуствен интелект, който го прави това нещо. Или ако си фитнес треньор, или ако си човек, който решава проблеми в строителството, нали?
Няма изкуствен Ето, значи маникюристите, фризьорите пак ще руват. Ако си плочкаджия, не си застрашен. Нали? Казваме го директно. Поне не в близко бъдеще. А тия, които са застрашени, какво да правят? И кои са те? Вижте, няма да изчезнат професии или поне не масово, не директно. Изкуственият интелект увеличава продуктивността. Например, в програмирането, много хора са програмисти, в програмирането имаше изследване, което излезе лятото, че изкуственият интелект към момента подобрява ефективността с 30% и до момента уволнен човек за сметка на изкуствения интелект няма. Това са на тези, които имат работа обаче, на тези, които нямат. Просто искам правилно да ми отговориш за този въпрос, защото ти казваш плочкаджия масажира бебета. Хубаво, ама хората, които са учили да кажем години, нали, вече, защото той сега започва да навлиза интелекта, да ни прави тези дисръпшени. Хората, които са учили, които са инвестирали в живота си 10 години, примерно да бъдат то специалисти, да кажем в това проекто и в програмист, ако щеш. И са учили, и са плащали, и са ходили по Америка, не знам къде. И изведнъж шефа на фирмата казва: пичове, отивайте да масажирате бебета. И да лепите плочки, това вече е вашия избор, защото от днеска имаме изкуствен интелект. Това също е хубава професия. Аз не казвам, но казвам, че тези хора остават на практика без работа. Буквално. Не е така. Вижте, технологичен прогрес... Вижте, е приятно ли Стивън Кинг да ти лепи виждали плочки? Сме технологичен прогрес и преди. Някога нямаше интернет, нямаше мобилни телефони, нямаше изкуствен интелект. Появи се интернет, хората лека по лека почнаха да го ползват. Нали? Вместо си пращат хартиени писма, почнаха си пращат имейли, почнаха си правят сайтове и така нататък. Хубаво, утре си седиш у вас и чука на вратата, отваряш, гледаш Бионсе. Просто в момента... Викаш: Бионсе, какво правиш тук? Тя вика: идвам за масажа на бебето, защото изкуственият интелект пее уникално моите песни. И вече прави концерти из цяла Америка. Аз останах без работа, Пъв Деди ме напусна. Или Бионсе може да седне. Той стана фаяса. Може да подаде малко в съвременен AI софтуер, може да подаде малко от старите си песни и да каже: потвърли ми една идейка за нещо във вид на старите шлагери, да ги пеех преди 2 години. Той дава идея и след това ти я ползваш като прототип и си я действаш. Аз, например, така правя някои от нашите песни. И ние имаме музикална група, малко е така за забавление, нали? Но става просто, че ние караме изкуствен интелект да генерира някакви 5, 10, 20 неща. Хващаме една мелодия и казваме: това е много хубаво, сега ще го изсвирим по-добре. Вие двамата сте кофти комбинация, ще ви кажа що, защото единия яростно защитава изкуствен интелект и вика, че той можел, а другия, неговата компания IBM, която между другото, нали, ако не се лъжа, е първата компания в света, която създаде персоналния компютър. Първия персонален компютър с DOS го пускахте вие, деца. Вика, сега искате да създадете и квантов компютър, а квантовия компютър ще моли да лепи плочки. Не. Защото вие двамата в комбинация сте много опасни. На толкова ниска температура няма да държи лепилото. на минус 275 градуса не би издържал. Няма да фаща. Той само криокамера. С добавки пак няма да стане. Трябва... Не бе, казвам, че аз съм гласа на обикновения човек. Нас ни е страх от тези неща, които вие ги разказвате от една страна. Ние обичаме прогреса, но вие разправяте, че той ето изкуствен интелект. Той всичко вече едва ли не ще почне да прави. Вижте, по отношение на страха, ти не можеш да го спреш. Ти имаш избор. Дали да го правиш по новия начин или не. Това важи и за плочкаджията. Значи, знаете ли, на времето слагаха едни гадни лайсни. Сега новите плочкаджии правят шлайфат ъгълчетата, допират плочките и те изглеждат като една цяла. И това преди 5 години не го правяха. Значи един плочкаджия, който стои на едно място и не учи, и не гледа новите технологии, не ползва новите инструменти, с които се прави това, той просто работи калпаво. Той работи по-бавно и така нататък. Сега, при тях промяната не е чак толкова голяма, нали? Все още си го има картача и си бухаш, нали? Все още го има водопровода и си лепиш тръбите, но в някои професии ще бъде драстична разликата. И... Може ли да назовете, да кажем, по една такава със сигурност професия, която по двете кипреди, които ще изчезнат? В сега, всеки момент. Нека да не плашим хората. Нека да не плашим. Да. Изчезването и двамата сме на също. Хората зад тях ще изчезнат. Не, и те няма да изчезнат. Ще трансформират. Да. Те няма да изчезнат. Те си останат, просто няма да имат работа. В малка България. Те няма самите хора да изчезнат, извинявай. Няма да изчезнат. В малка България. Так изчезва.
В малка България ние имаме първо негативен демографски прираст. Това е едното. Второто е, че имаме страшно голям глад за всякакви видове специалисти. На практика, ако използваш изкуствен интелект, ще можеш да правиш повече, вместо да изчезваш. Няма никой да изчезне. Всички сме тук, ние си изчезваме, ако не направим нещо, за да спрем да се изчезваме като нация. Но това е съвсем различен проблем. Работата, която вършим, само ще стане по-добра, с по-добро качество и ако задържим любопитството си и не сме мързеливи, със сигурност ще постигнем много повече от някои други по-мързеливи, да кажем, нации, които са по-на юг. Примерно. Добре, и например, ето сега, защото се говори за промяна, за трансформация, нали? Наков за това говорите, за трансформация. Да, имаме по-нови инструменти. Хубаво, аз... Това е нова мотика, Сашо. Нова мотика, голяма нова. Разбирам, че е нов инструмент. По-голяма кирка може да копаме по-бързо, но трябва и да внимаваме, да не се оцелим в главата. Размер 9 да ти фърля сянка, като я дигнеш над главата. Добре, по този начин от стане въпрос. Няма ли да се отвори много голяма дупка между едните хора, които са много напреднали, такива advanced IT хора, и другите хора, които просто не желаят да искат да живеят живота по-аналогово. Да. Съмнение да нямаш. Точно това ще се случи. Моля? Точно това ще се случи. Аз го казах и преди малко. Простия ще стане още по-прост. Умният ще стане още по-умен, защото умният, използвайки новите инструменти, ще прави за единица време много повече. Защото изкуственият интелект, генеративният в момента е по-умен от всеки един човек във всяка една област, в която той не е експерт. Тоест, на тема медицина, той е много по-умен от мен. На тема, да кажем, литература, той е много по-умен от мен. Нали? На тема медицина не е много по-умен от най-добрите доктори. Обаче, нали? Дали това ще се промени във времето? Ще стане другата седмица, като гледам темпове. Всъщност, аз, бидейки един обикновен човечец, който не разбира от някаква област, аз много бързо мога, чрез изкуствен интелект, да наваксам и да направя неща, за които не съм обучаван. Ето, например, аз не мога да свиря. Опитвам се да пея, просташки и т.н. Я запей нещо. Ходили са двама. Я дай още малко. В чичовата слама. Тук ще трябва квантов компютър, братко. Няма да станат неща. И червена точка. Аз си пуснете последните си чичовата слама. И червена точка. Но става просто, че понеже не мога да свиря, мога да използвам инструменти, с които да си направя песента. Мога да направя инструменти, които да аутотюннат моето фалшиво пеене, така че да го наместят по нотите. Мога да ползвам инструменти, с които да измисля мелодията и след това да кажа: добави ми китари, добави ми дисторт. Въпрос. Не трябва ли това да бъде оставено, извиняй, Пламен, не трябва ли това да бъде оставено на талантливите хора? Тоест таланта, който в случая може да пее. Защо ние всички, така звучи, че трябва да се подкрепяме с патерица, изкуствен интелект или квантов компютър, няма значение, за да можем ние да излезем страхотни певци или примерно страхотни писатели. Това не ни е работа, а ще ползваме технологията да лъжим хората, че сме такива. В новата реалност всеки може да бъде писател, всеки може да бъде артист, всеки може да бъде художник. Това хубаво ли е, те питам? Не знам дали е хубаво, но такъв е живота. По-добре да се приспособим. Да свикваме с реалностите. По-добре да се приспособим. Вижте, аз на моите студенти давам за домашно да напишат 600 страници книга. За домашно. Какво даваш за това? Пак ще повторя. На моите студенти давам за домашно да напишат 600 страници книга на тема, която те си изберат. Давам им методиката. Казвам им: напиши промпт, с който първо да си генерираш главите. Първо дефинирай си стила, дай си задачите. След това за всяка глава разпиши под главите основното послание. След това мини на глава 1.1 и го накарай да ти напише текст. И вече си избери стила. Дали ще бъде с цитати от налични научни източници, за да изглежда автентично. Ако пишеш литература, да кажем, за здравословно хранене, е хубаво да цитираш, нали, изследвания, а не да си измисляш. Продавате ли ги? Какво съдържал, примерно, нали? Продавате ли ги тия книги? Не, това е упражнение. Вижте, кой за какво ще го ползва. Когато нещо е възможно, то създава конкурентно предимство. В бизнеса се създава предпоставки за тъй наречения disruption. Тоест, някой отива и изригва и прави нещо, което е трябвало да наемеш писател, който да работи 3 месеца за да направи нещо, ти го правиш за 3 дни. Аз познавам хора, които правят бизнес от това. Тези хора си уволниха фотографите. Да, ето. Ето! Имаме загубени... Призна си го току-що.
Уволниха фотографите. Може да пита публиката, доктор? Се занимават с диети продават и на времето, за да правят снимките, нали, взимаха храна, взимаха готвач, правеха храната и я снимаха, за да я поснат и да кажете, това ти е менюто за днес. Сега вече няма такова нещо, просто казват, нарисувай ми това, направи ми по-зелен граха, сложи ми повече моркови, направи го така, направи го да е снимано сякаш от по-високо. Нали? Обясняваш му, говориш си и той го прави мигновенно и всъщност вместо да правят, нали, едно на седмица, защото изисква много, те правят такова всеки ден. Тоест те правят по-голямо количество. Наков, аз се потисна. По-качествено от нещата, които... Ама по-качествено, но къде и отива индивидуалното те питам? Те в крайна сметка... Чакай да те питам, Наков. Ти си основал, нали, образователна институция, така да кажа. Ти си я направил, нали? Светлин Наков. Не, смисъл Светлин Наков човека. Сега, ако утре изкуствен интелект направи тази академия или направи нещо друго, той няма да се казва Светлин Наков, той изкуствен интелект, а ще е някакъв тъп компютър, който направил академия. Къде отива индивидуалното? Къде отива таланта? Къде отива човека, който с ръце е направил нещо хендмейд? Аз ще ви кажа моето не е така леко пристрастно мнение. Автор на произведението, което е направено с асистенция на изкуствен интелект, е човека, който е написал промпта. Тоест, ако аз кажа на изкуствен интелект, нарисувай картина, в която има един слон, който е син и с зелена татуировка, аз съм автор, защото на мене ми е хрумнала тази идея или на мене ми е хрумнало да накарам изкуствен интелект да измисли идея и след това да я имплементира. Интелект все още няма воля, той не взима решения. Дали ще му позволим да взима решения и да действа, това зависи от нас. Към момента той работи като съветник. Пример давам. Един лекар може да подаде рентгеновите снимки, да подаде информацията, епикризите и да каже, помогни ми, кому е на тоя, бе? И той да каже, тъй като гледам, ми се струва, че май може би има нещо сърдечни проблеми, направи му такива изследвания. Дали доктора ще го послуша или не, е негова работа, но той работи като помощник. Добре, искам да попитам Пламен нещо. Пламене, ти би ли искал да четеш, да слушаш, изобщо да ползваш пилно изкуство, създадено от изкуствен интелект, или искаш да си пуснеш истинското? Не съм изпадал в такава авангардна дискусия със себе си, но... Това искаме да изпаднем. Но пък, мисля си, че всъщност там, където хората са незаменими, е социалния елемент. Това, което един човек може да ти даде като присъствие, като енергия, като контакт с публиката, един изкуствен интелект никога не може да го замени. Екрана, дори холограма и всякакви технологии, които в момента или робот, този социален елемент. И ние сме изградени от хормони. Аз ти казах, допамин, окситоцин, серотонин и така нататък. Това са хормоните, които имат доста голям социален елемент. И когато ти се радваш за успеха на твоята дъщеря, изкуственият интелект няма да се зарадва. Така е, но Наков говори за две генерално различни неща в едно. Едната тема, едната страна е, че изкуственият интелект ни помага, защото може да анализира голяма база данни, може да ни вади заключения, да ни помага чисто технически, а от друга страна, обаче изкуственият интелект, това е друга тема, може да създава света вместо нас. От всяка една сфера. Ако си играч в дотата, сигурно ще ти е яко изкуственият интелект да ти създаде света, но когато си в реалния живот, там нямаш нужда той да ти подменя реалността. Имаш нужда той просто да ти е дясната ръка, както каза Светлин. И добре, тогава по тази логиката на Наков от една страна, трябваше ли при 30 години, когато IBM победиха най-големия шахматист, ли? IBM го победиха компютъра. Трябваше ли да приключиме с шаха тогава? Защото продължава да си играе аналогов шах. Каспаров да ходи да масажира бебета. Тук има една... Добър ден, вие сте IBM, победихте ни, благодаря ви. Аз ставам масажор на бебета, вече не мога да играя шах, има по-добър компютър от мене. Има една даже научно популярен филм, който е пуснат в момента в интернет за една дори по-сложна игра от шаха, която се играе с пулчета. Ние помня точно... Това е Го. Да. Китайската игра Го. Това никой не може да играе. Започват да обучават изкуствен интелект с човешките ходове. Нали? На най-добрите експерти. След края на обучението изкуственият интелект става по-добър от всеки един гросмайстор на тая игра. Следващата стъпка е всъщност, че започват да обучават изкуствен интелект, който не е обучаван от човешки ходове, а се обучава от другия изкуствен интелект. В края срещат двата изкуствени интелекта, този, който е обучен
от другия изкуствен интелект е много по-добър от този, който обучава на човешките ходове. Това е риска, за който говоря, че когато компютрите... да си взаимодействат изкуствените интелекти и си общуват. И затова генеративно ние трябва много внимателно да стъпваме. Добре, доктора, кажете ни все пак и за другата важна тема, с която вие се занимавате, именно образованието. Какво предлагате на хората те да се преквалифицират и да направят този транзишън, нали, този преход, към това да бъдат по-адекватни на времето, в което живеят, това да бъдат по-модерни и съответно да са в крак с технологията, най-малко за да имат работа, не друго? Те са няколко аспекта. Единият е какво правят хората от бизнеса. Хората от бизнеса и от ежедневието, които хората и работят в офис или от вкъщи, те трябва да се научат, че тези нови инструменти съществуват и да видят къде могат да ги използват. Например, хората от маркетинг отдавна ги ползват, защото да пишеш блог статия на ръка 2023 година вече е отживелица, все едно да переш дрехите на реката. Нали? Вече това не се прави. Дори и най-изостаналите маркетолози вече си ползват разни тулчета да им направят фейсбук поста или да им генерират банерчето за фейсбук. Добре, вие какво предлагате в образователната? Това е едното. Ние какво предлагаме? Предлагаме курсове, с които ги запознаваме с тези неща. По ускорен начин. Нали? Те, разбира се, могат да научат и по друг начин. Това е нашата задача. Второто нещо е на какво обучаваме децата в училище. Защото новите умения са свързани с професиите на бъдещето, които пък още не съществуват. Някои от тях, много от тях още не съществуват. Ние дори не знаем какви ще бъдат. Нали? Прости професии от сорта на треньор на роботи, ами то го има и в момента. Нарича се Data Science Expert. Това са хора, ето, събират данни, анотират ги, подреждат ги, обучават тъй наречените машинни модели, тестват ги и така нататък. Такива хора има, но професиите на бъдещето са свързани с акъла. Свързани са с развиване на тези умения, които не могат лесно да се заменят от робота. Значи това нещо да запомняме информация, ние имаме говорещата Wikipedia, ChatGPT, нямаме нужда от това нещо вече. Умението, нали, да възпроизвеждаме и т.н. То не е толкова ценно. Ценни са уменията да мислиш, да структурираш, умението да описваш задача, умението да формулираш какво искаш и основни етапи. Искам да ми построиш къща, която има това, има тези характеристики. Той ти я прави и ти му казваш, ама не, аз искам да имаш термоизолация такава, предложи ми подходящи материали. Ето тази навигация, в която ти имаш проблема, разбиваш го на парчета, за някой от тях ползваш изкуствен интелект, за някой от тях ползваш външен експерт, за трети ползваш старомодните методи. Ето това е бъдещото умение, аналитичното мислене, алгоритмичното мислене, въобще умението да мислиш и второто умението да учиш и да се адаптираш, защото вярвайте ми, който спре да учи, той ще си остане като дядовци се на село в една друга. Това е така, но нека да не се лъжем, има много хора, които няма да могат да се адаптират към не е вярно време. Как? Неизбежно е. Колко деца има, които знаят, че има ChatGPT и не са преписвали вече с него? Айде сега. Добре, сега ти говориш за новите хора, които сега се раждат. Просто нивото на адаптация ще е различно. Аз говоря за всички. Колко хора в залата не ползват мобилен телефон? Така. След 10 години ще ви задам същия въпрос. Колко хора от вас не ползват изкуствен интелект? Дайте му малко време. Прекалено е лесно. Не, аз просто се интересувам. Вижте, хората, които желаят да се занимават с компютри, с IT, технологии, искат да си живеят живота, те как ще оцеляват в тия времена? Който ползва електронни устройства, или вече ползва изкуствен интелект, или до година-две ще започне да ползва. Той няма да го разбере. Дори изкуствен интелект е оная глупост в чатовете, дето викаш, сложи ми едни очила и ти си говориш и имаш очила, нали? А всъщност ги нямаш. Тая добавена реалност е тя как се прави с изкуствен интелект. Тоест ние вече го ползваме това нещо. Добре. Доколко дълбоко го ползваме, дали решаваме медицински проблеми, научни проблеми, или просто се забавляваме, нали, и си правим песнички. Виждате колко страшно това е, човек, гледай как визионер, той ги гледа нещата. Машко, как ми звучиш, Наков, ти? Малко ме страх от тебе, ще ти кажа, що? Защото ти звучиш като от ония филми от бъдещето, сме ги гледали, в които са на две нива, долу на улиците сме ние някакви нещастници, дето лепат плочки и масажират бебета, и горе във въздуха, в облачния свят, седат някакви златни постройки, такива хора като тебе, дето интелектуалци, всичко е само факъла, штраха по някакви компютри, бели роботи, носа чай, глазгово. Как ти така звучиш? Ние гледаме нагоре и викаме, може ли да се качим горе, и ти се обадиш и викаш, не, нещастнико.
Да, ама като Ти отидем си с глупав тебе... и малък човек. Ти знаеш какво е бит. Не! Умри! Кубит! Знаеш какво е кюбит? Моля, убийте го! Малко звучиш като такъв император от бъдещето, бате, такъв между робот, ти ще станеш киборг. Между другото, би ли станал киборг? Няма да съм от първите, но в момента... Би ли станал киборг? Ако сега дойде Илон Мъск или негов приятел и каже, господин Наков, искаме да ви имплементираме този чип в главата, да ви свържеме оптически с квантов компютър. Вие да станете себе си, но в същото време да бъдете и изкуствен интелект, и в същото време да бъдете и певец, защото знаем, че искате. Ти ще се съгласиш и на тази трансформация. Питам те откровено отговориш на хората. Ще станеш и киборг? Ще стана, да. Браво! Между другото и аз бих станал. Звучи много готино. Дано да не боли. Ти постави много рязка бариера. Не са толкова резки така, нещата. аз съм малко крайно, защото твоите визии малко За натам и върват. различните дейности има различни неща. Аз ще си бъда обикновен човек и ще се съберем с тебе, ще си сложим сливи, ще си сварим ракия. Се напиеме хубаво. Защото това е човешкото. И това не може един изкуствен интелект да ти го даде. Браво, каза го. Ръкопляските за човека в Наков. The Human Within. Добре, благодаря ви. Сега нека да поканим на тази сцена един друг човек, който е представител на младото поколение, така да се каже. Един човек, който е много млад, той е много по-млад от вас и по-млад от нас, но е доста прогресивен и е измислил много интересни технологии. Явор Михайлов, 22 годишен предприемач, съосновател на Mix и изпълнителен директор от създаването на компанията през 2020 година. Компанията, ръководена от него, е дигитализирала над 10 000 обекта на фирми от телекомуникационния сектор. С това допринася и за по-свързаното бъдеще. Не случайно и мотото на компанията е "Ние създаваме най-точното дигитално копие на света". Аплодисменти за Явор Михайлов! Да, здравейте на всички! Благодаря за поканата. Беше доста интересно също да слушаме дискусията до момента. Аз така мога да започна. Между другото беше също доста хубаво да чуем малко за историята от Пламен, така на иновациите и на науката и как те всъщност имат много силен импакт върху човечеството. Започвайки даже с печатната машина през 15 век. Аз между другото съм много горд, защото ние идваме от телеком индустрията. Това, с което ние се занимаваме, е наистина свързано с телекомуникациите. И разбира се, ние говорихме за много от нещата, свързани с телекомуникации. Ето имахме, примерно, даже и печатна машина е свързана с начин за репродуциране на данни и с комуникация с други хора. Но даже след това много знаем за телеграфа, за телефона, за интернета, за мобилния телефон и така нататък. Но всъщност телеком е отговорен и за някои доста други важни иновации в сферата и като цяло за човечеството. Между другото, първият транзистор всъщност идва от телеком сферата. Някъде 70-те години са микроконтролите и микропроцесорите, но всъщност преди това, 30 години преди това е измислен реално първият транзистор, Bell Labs, който е свързан с телеком. Другото, което е лазерите, също са измислени от телеком сферата, както и комерциалните сателити пак идват от телеком сферата изцяло. Нещо много, много интересно е в момента какъв импакт има тази технология. В момента има повече хора с мобилни телефони и сим-карти, отколкото хора, които имат четки за зъби. В момента има повече хора с мобилен телефон, отколкото има хора, които притежават хладилник. Тоест това са някакви много, много, много важни наистина технологични иновации, които достигат до всеки. Нещо, за което аз бих искал да поговоря, всъщност от една страна имаме технологията, но от другата страна и също толкова важно бих казал, че е тази имплементация. И принципно очакваме, че всяка една следваща генерация на технологията трябва да е по-евтина. Тоест в момента, ако телефонът ми е 32 гигабайта, ще очаквам, че до година ще мога да си купя същия, само че на по-ниска цена. Но нещо интересно, което е от нашата сфера, е, че всъщност петата генерация на мрежите или примерно 5G, всъщност са по-скъпи за инсталация, отколкото LTE мрежата или 4G мрежата. Даже само в Америка цената, инфраструктурния кост да се направи 5G инсталацията в цялата държава, и да говорим само за една държава, е повече отколкото целият бюджет на Apollo-програмата 60-70-те години, които кацат на Луната в крайна сметка. Тоест това е изключително скъпо и сложно нещо да се направи. По какво
какво работим ние? Ние мислим, че като цяло имплементацията отнема малко повече време, отколкото бихме искали. И ние в това, което работим като компания, като MOX, ние работим в посока да направим реализацията на технологията и приложението в днешния живот по-лесно и по-ефтино. Тоест ние искаме да направим 5G rollout или това е имплементацията на 5G технологията 10 пъти по-ефтин. Това е едно от нашите ключови неща, по които работим. Явор Михайлов прави дигитални двойници и ние сега в тази квантова парадигма с изкуствен интелект и леко киборг история. Но първо да уточним един въпрос. Какво е дигитален двойник, Яворе? Да, много добър въпрос. Дигитален двойник реално е дигиталната репрезентация на един физически обект. Примерно ние имаме дигитален двойник на техпарка, заснели сме го с дрон и аз мога да кажа тази сграда, примерно, че е висока 18 метра точно. Направили сме също нещо, примерно, за стадион в Силевски. 16,5 метра висок. Може да знаем много такава информация в дигитален аспект на база на данните, които ние сме събрали. Как правим един дигитален двойник? Просто да ви го обясня по-практично. Примерно ние използваме много комерциално достъпни дронове. Дрончетата са един от най-лесните начини да съберем голямо количество данни за един истински обект в истинския свят. Ние с едно такова дронче, даже мисля, че го имаха по-рано на сета, с едно такова дронче, което струва под 1000 лева, може да си го купим, може да съберем десетки гигабайти данни за различни типове инфраструктура. И тези данни после може да ги анализираме, да ги направим на точен 3D модел и после върху този 3D модел може да правим симулации, анализи, за да изкараме някаква полезна информация за него. Това е с няколко думи какво представлява. Дигитален двойник. А за кой е полезно всичко това? Освен за Наков, защото за него всичко такова е полезно. Разбира се, че е полезно. Всичко дигитално, всичко... Значи тук говорим за оптимизация на процеси и всъщност за оптимизация на кост, време и неща свързани с различните индустрии. Тоест, от наша гледна точка, в нашата сфера, дигиталният двойник е много ключов в това да минимизира времето и колко пъти трябва да достъпим всеки един от тези обекти. Примерно, може да се представите, на мобилната мрежа в България има около 15 000 обекта, които ни предоставят мобилния интернет. Ние трябва да посетим всеки един такъв обект 2 пъти в годината, ако сме с стандартните методи. Ако ползваме дигиталните двойници, може да спестим един от тези отивания до сайта всяка година. И това спестява много по очевиден начин цената на операцията на една такава мрежа, както и разбира се помага на природата, че няма допълнителни газови емисии от това. Друго какво е при имплементацията и при разрастването на мрежата. На база на нашите дигитални двойници ние можем да направим симулация и всъщност да кажем къде е най-доброто място да се сложат антените, така че хем да имаме най-добро покритие, хем да е най-ценово ефективно да се построи, да се инсталира и хем да не облъчваме бабите в седния вход. Това са едни от най-важните неща. Интересното е, че младият човек тук като че ли седи в основата на бизнес и на технологията, която помага на вас, възрастните, така да кажем, да си вършите работата. Защото ако Явор и не пуснат интернета, да се вика, вие нищо не мога да правите у вас, така ли? Той е много добър пример за това как всъщност младото поколение прегръща новите технологии много по-бързо от това, което теб те притесняваше сякаш, нали, че такива стари хора като теб няма да бъдат релевантни. Аз съм на 41 карам, аз съм вече възрастен. Явор, ти на 20 години ли си? 22. Аз преди 20 години си бърках в носа, Явор слага 5G навсякъде. И какво? Видите разликата, младите колко по-напред са. По неговото поле на действие силно подпомага като цяло достъпността на технологиите за всички нас. Аз не смятам, че само млади или стари ще спечелят от работата на неговата фирма. Смятам, че всички ние ще бъдем ползватели и не само в България, а въобще в глобален мащаб. Свързаността като социалните мрежи подобрява комуникацията, подобрява начина, по който може да си колаборираме и най-вероятно ще доведе до това, че Наков ще се издигне още повече в неговата... Златния купол! Да. Само за един Явор вика, веднага ми пусни още гигабайти, че не мога да смуча информация. Айде. Наков, може ли да кажем, че Явор е контрапункт на твоята идея, смисъл? Ти говориш за разделение на хората по естествен начин, т.е. заради времето, в което живеем, не ме разбери погрешно, че едните са по-напредничеви, а другите не са. И в край на краища ти твърдеше, че тези, които не могат да се оправят с новите инструменти, да се оправят. Обаче, Явор е човек, който
иска да свърже всички хора. Тоест той не ги разделя. Неговата идея е всички да бъдат свързани. Няма значение колко си умен, колко си глупав. В този социален проблем има място за всеки. Разбира се, че има професии, които няма нужда да са толкова дигитални и те са необходими. Някой трябва да произведе храна, макар че това стана с дронове вече, но някой трябва да наготви мусака, нали? Някой трябва да отгледа децата, някой трябва да ти превърже ръката, нали? И все още това не го правят роботи. Нали? След 30 години не знам какво ще бъде. Ето сега в Сан-Франциско се движат коли без шофьор. Аз се возих в така, като бях там. И все още имат проблеми, нали, които се изчистват във времето. Но всеки трябва да си намери мястото. Моето мнение е, че ако се върнем на образованието, ние трябва да подготвим нашите деца да учат всеки ден, защото е неизбежно, да намират информация, да анализират информация, да я поставят в критично мислене, да изваждат изводи, да синтезират, да правят този мисловния процес, логическия, математическия, инженерния процес, ако щете го наречем. Ние трябва да ги подготвим да са адаптивни. Вече няма да живееме в свят, в който учиш за доктор и работиш цял живот доктор. Много вероятно е да работиш 10 години доктор, нещо да стане с технологията и да станеш доктор на киборзи. Пример. Да станеш телемедицински експерт или да оперираш хора в космоса. Да станеш хирург на космонавти. Не знам. Не мога да си представя дори професиите, които не съществуват сега и на които ние трябва да научим нашите деца. И вече парадигмата на запаметяването, тя изчезва, защото света, в който живееме, той се пренася в образователната система. Когато са ни трябвали работници, сме обучавали хората да правят едно и също. Това е истина. Истината, че живеем в съвсем други времена. Просто и трябва да се адаптираме към това време и колкото и да, да си се инертна е. Тая система е инертна и всъщност технологиите вървят по-бързо от всичко останало. Пример давам. Вървят по-бързо от регулациите. Излизат нови неща, за които още няма закони, защото юридическата общност още не се е изблъсквала с тях. Те не знаят какво е блокчейн все още, нали? Те не знаят AI, те не знаят генеративни. Нали? Ще дойде време, ще прознаят, но тогава ще излязат нови неща. Нормално е това нещо. Тук е много удобен момент, Наков, извиняй, ще прекъсвам, да пуснем една графика, Пламен ни предостави, в която показваме, ето вижте, технологията, както и Наков каза, нали, технологията расте много по-бързо. Вижте как е било през годините. Ето, 1400, нали, принтинг преса. Вижте какви паузи, нали, какви дупки. И сега тук вече, в последните години, ето от 50-те нататъка, вече от към 2000-та, гледайте, едно след друго. Експоненциално. Това са 50 години, това е по-малко от продължителността на един човешки живот. И затова казвам, че много неговата тема много ме резонира, защото за да бъдеш успешен в днешната реалност, ти трябва да бъдеш любопитен, трябва винаги да си малко гладен. Никога да не се чувстваш заситен с информация, заситен с постиженията си, винаги трябва да искаш да направиш нещо повече, иначе няма как да успееш в съвременното общество. Това, което е работило 50 години назад, няма нищо общо с това, което правим днес. Днес всеки един от нас има повече достъп до аудитория, отколкото президента на щатите преди 50 години. Можем да попитаме Явор като млад човек, можем ли да кажем, че света, в който живеем заради този, нали, заради този бесен ритъм, в който се развива всичко, ни превръща в едно огромно състезание, в което ние буквално ежеминутно трябва да се образуваме, да четем, да учим, за да бъдем по-добри от другите. Ти си точно в тия години. Ти живееш ли в такова състезание? Със сигурност, но ние като компания, като корпорация, то това е най-естественото нещо. Тоест, за да се развива наистина индустрията и всъщност това е, нали, основата на капитализма, реално трябва да имаме различни отделни компании и корпорации или всъщност даже индивиди, които са в някаква форма на съревнованието. Това е и основата на еволюция. Ама не те ли изморява всичко, това ми е въпрос?
Непрекъснато да търчиш по задачи, да мислиш, да четеш, да вкарваш кабели, да ходиш. Аз се фокусирам върху нещата, които мен ме мотивират. Това е най-важното, защото това, което мен най-много ме мотивира, всъщност е прогреса, който виждаме. Тоест, аз ако седя на едно място и ние като компания, ако седим на едно място, не мисля, че ще е толкова интересно, честно казано. Но наистина то става едно монотонно и малко скучно. Така че затова ние винаги се целим наистина да се разраснем, да намерим по-добри начини да правим нещата и дори между другото да си променим процесите, което боли много. Значи да си смени начин на работа боли изключително много. Налага ли ви се да правите такива твистове? Много не се налага, но боли в краткосрочен план, но в дългосрочен план наистина си струва. И всъщност наша работа е като лидершип на компанията, защото ние наистина да видим по-дългосрочната картинка и да кажем, окей, сега си струва наистина, спираме начина на работа, сменяме процеса, но това е наистина за бенефит за дълго. Така са младите хора, виждате, то няма как. Обратната теза, между другото, е много интересна, че ако случайно решиш да бъдеш мързелив, да използваш изкуствения интелект, но той му върши някаква работа за теб и ти да си малко по-мързелив от останалите. Ето това е за такъв тип хора. Седи си, той нещо ти прави там, носи, ремонтира плочки, бебета. Смята нещо, пише бележка на любимата, обича. Люшка бебета. Моля? Люшка бебета, казвам. Да, то вече има такива колички, дето ги люшкат. Яворе, кажи, моля за 5G-то, защото ние се интересуваме. Тази технология, нали, първо да го кажем това. Бил Гейтс има ли нещо общо с това нещо? Не е много. Тоест няма общо, така ли? Кратко не. Спокойно, не се притесняйте. Другата ми въпрос е 5G-то контролира ли умовете на хората? Може да са спокойни, но не. Нали, краткият отговор не. Сега другото, което зависи какво гледате на телефона си, но... Браво, защото има хора, които вярват в тия конспирации. И сега сериозно, кога, как да кажа, колко време ще отнеме в България, нали, 5G-то да бъде навсякъде, да имаме наистина бърз мобилен интернет, през който ние да можем да се забавляваме и да вършим работа 24/7? Това е много добър въпрос. Значи 5G-то като технология реално са няколко неща, които са навързани заедно. Ние даже в момента в България имаме нещо наречено Low Band 5G. Това е 3,5 ГГц 5G. Това в момента даже е реалност. Но така се каже, подобрението на скоростта за Low Band 5G спрямо LTE не е кой знае колко голяма. Това, върху което повечето хора нали, свързват с 5G е High Band 5G или нали, високочастотното 5G. И всъщност това е свързано с инсталацията на по-малки клетки. Ние в индустрията ги наричаме микроклетки. И тези микроклетки всъщност позволяват много по-висока свързаност от към трафик спрямо предишната генерация. Но пак казвам, нашата цел и като цяло това, което правим като компания, е да акселерираме този процес. В момента аз мога да ви дам няколко нали, специални статистики за това, но да се инсталира една 5G локация от нея 5 дена. Това е цялата работа, по която е за строителството и буквално физически да сложат антени. 5 дни. Това е. Обаче проблема е наистина времето, което трябва да се направи в документация, в бюрокрация и всъщност в подготвянето на този процес. В нашите клиенти, където работим в Германия, това отнема над 300 работни дни. 300 работни дни документация и накрая 5 работни дни имплементация. И т.е. това е много от нещата, които ние подобряваме. Как може да направим тази технология, която има доста плюсове, да стигне до потребителя? И до всички потребители, казвам. Дори до най-клупавите. Абсолютно всички. Значи графиката, която показа... Най-тъпи хора ползват 5G. Графиката, която показа, беше много интересна, защото тя показва една ясна тенденция. Отиваме към технологична сингулярност, което означава, че изглежда, че е неизбежно да построим компютър, който е по-умен от всички хора взети заедно, които работят колаборативно. Това е определението. Това е свръхкомпютър. И ако преди мислехме, че ще стане, нали, няма да е в нашите животи, да умислят внуците, сега вече се замисляме дали няма да е в нашите животи, защото концепцията е, че ще измислят компютри, които ще работят върху развитие на нови компютри, които са по-умни от тях, които като влязат в употреба, ще измислят нови компютри, които са по-умни от тях и така до безкрайност. Ето това прави Пламен и IBM в световен мащаб правят това. В момента измислят най-новите компютри. Между другото, може би е популярен или се надявам да е популярен факт за българите, че един от титулуваните квантови мозъци е българин. И той е младо момче и е Златко Минев и работи в IBM и всъщност посредством
закони на квантовата физика, които той оборва Айнщайн и Борн и създава абсолютен факт и е Нобелов лауреат и на практика от малка България ние имаме уникални мозъци, които помагат на цялата индустрия да се революционизира. Да направим такава крачка, която е немислима. Ако мога да упростя неговото откритие в квантовата физика, ако си представите изригването на вулкан, колко хиляди частици излизат в атмосферата, по същия начин се случва и преминаването от едно квантово състояние в друго квантово състояние на частиците. Когато си представите, че той се опитва да документира и да види всички квантови частици, които изригват от вулкана, да ги хване във въздуха, да предвиди къде те ще отидат, което се е смятало, че е невъзможно, но по-интересното е може да ги върне обратно. Ревърс! Това ли е машина на времето? До някаква степен телепортацията в квантовия свят е... Ще ни връщат! Само Наков няма да го връщат. Защото той не иска да се връща. Но реално това, което исках да кажа е, че имах възможност да се срещаме с него. Това момче, което е като всички нас. Яде мекици с баба си на село. Само, че гений. Да. Гений. Е гений. Добре, нека да чуем вашите предположения за 2024, следващата година, която предстои действително във вашата сфера на работа, за вашите, така да кажем, интереси. Какви пробиви може да очакваме 2024, ето ще започнем с Пламен, да кажем в квантовите компютри? Ама нещо, което наистина да ни зашлевиш, ако имаш да ни кажеш. Така, чак да ви зашлевя, но 1000 кюбита вече е реалност, не е мит. Тоест той е свръхмощен. Свръхмощен, свръхпроизводителен и модуларния квантов компютър всъщност на практика предстои да бъде инсталиран в различни локации. Както вече казах, имаме 10 от модел 1, които са функционални. Предстои да направим няколко такива публични инсталации на квантови компютри и на практика да може оттам в различни комюнитите или в различни числителни центрове на Земята да почнем да развиваме все по-силно тази технология и да открием нови материали. В тази връзка, с напредъка на изкуствения интелект, очаквам изключително много енергията да не стига. Тъй като ни трябва все повече енергия, която да захранва всички тези. Това е много голям проблем, който сега, разбира се, няма време да обсъждаме, но колкото по-мощни стават компютрите и колкото повече изкуствен интелект... Колкото повече се дигитализира света, имаме нужда от енергия, дали ще е електрическа, дали ще... Трябва да се решават такъв тип проблеми, за да може човечеството да продължи този стремглав напредък, който има. Така че комбинацията между квантови компютри и изкуствен интелект със сигурност е нещо, което е на прага на това да се създадат модели, в които двете си колаборират и се допълват. И темата на следващата година според мен ще бъде и контрола на изкуствения интелект. Значи 2024 да очакваме много повече информация съответно за квантовите компютри, особено когато направите и публични инсталации IBM. Вие сте пионерите в това отношение? Да, общо взето IBM е от малкото компании, които имат най-голям брой и най-добре развита екосистема. Едно време ви викаха синята акула. Или дълбокото синьо. Или дълбокото синьо. Ами да очакваме 2024 ще бъде явно доста по-квантово от 2023. Доктор Наков, за вас 2024 как я виждате по отношение на дигиталното на образованието? Аз очаквам две основни неща. Едното е тъй нареченото внедряване или adoption на изкуствения интелект. Вече то няма да е модерно или някакво, то ще е както се внедриха мобилните телефони, интернета, както интернета стигна до бабите на село, изкуственият интелект следващата година ще стигне и той до бабите на село. И той вече навлиза там. До каква дълбочина? Ами, зависи, бабите го ползват за едно, други хора го ползват за друго. А в какви сфери би могло наистина това да се? В маркетинга абсолютно категорично, в журналисти, подобни хора, които работят с писане на текст, в поддръжката, техническите. Значи, само да ви дам един пример. Днеска звънях до една банка и те ми казаха, ако искаш си провериш сметката, напиши едно, ако искаш не знам си какво, напиши две. Това е технология, която е за нашите баби. Значи, нормално е аз да отида и да кажа, искам това, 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 и оня да каже, да ме разбере, да ми разбере гласа и да ме свържи с който трябва, или да ми отговори с глас каквото питам. И тези технологии ги има, но не са внедрени. Пак казвам, има ги,
но все още не ги са внедрени. Защо не ги внедрят? По-евтино ли ми излиза? То си има технологичен цикъл. Това, че нещо го има, не означава, че го правят навсякъде. Това може ли да го очакваме 2024, че в България ще навлезе тази услуга? До 2 години ще стане масово, по мое мнение. До 2 години, по твое мнение? Но до 2 години ще има и масови телефонни измами стил: здрасти, аз съм Чичо ти, баба ти, блъсна макола, ела да ми дадеш пари. Нали? Това ще стане автоматизирано. Аз, например, на моя курс преподавах как взимаш снимката на един човек, взимаш гласа на този човек, например на теб, и почваш да му казваш, да му пишеш какво да каже. И той го казва доста автентично. Все още технологията е малко, нали, забелязва се, жестовете не са напълно хубави, но аз това го давах на студентите за домашно на 350 души, ги научих как се прави това на най-простичкия левел. Нали? Тоест в момента мога да изкарам някой от нашите политици и да му кажа: сега ще ви кажа как се пражат кефтета, момчета. Нали? Или някаква друга. Да не ви казвам. Нали? Може някоя мръсотийка да кажат или нещо такова. Нали? Вече зависи дали е цензуриран алгоритъм, а тук говорихме за отговорно използване. Има си начини да се заобиколи отговорното използване и така нататък, но това са други теми. Добре, това са този проблем. Явора, ти какво очакваш през 2024 да се случи в нашия свят в технологично отношение? Кое вижда, че така ще бъде хайп? Аз съм много съгласен с това, което Светлин спомена, между другото. Технологията вече има. Много е важно как я внедряваме и как я имплементираме. Между другото, колко от вас са били в Англия или в Германия? Повечето, окей. Coverage там съква. Това е като цяло бейзлайн. Аз даже това много ми е трудно да го обясня в България, защото хората в България не осъзнават колко е добър интернетът тук. В смисъл, това е много фундаментално нещо, което хората просто не го осъзнават. В Германия, в Англия, на магистралата няма обхват. В Берлин, в центъра няма обхват. Това са толкова фундаментални проблеми. Технологията има. Технологията има даже преди 10 години специално за това нещо. Обаче как се имплементира е толкова важно, защото даже бабите на село тук сигурно имат оптика вече. Обаче това е най-важното, как реално да направим технологията да може да бъде имплементирана. И всъщност машината, която имплементира, това са всичките процеси, свързани с това документално, как се прави, как се симулира, как се акредитира, че е безопасно това нещо да се инсталира, е много по-сложна доста пъти, отколкото и самата технология. Това е подобно и както и с автомобилите. Реално да се направи прототип на една кола е лесно, да се направи фабриката, която произвежда колата, повечето пъти е много трудно. И ние се фокусираме върху втората част, т.е. наистина как да имплементираме и да внедрим технологията по начин, по който тя наистина докосва всеки един човек. И това очаквам, че ще е много главните неща за 2024 година. И по един съвет, ако може, към хората. Ами да не престават да бъдат любопитни. Да търсят информацията, да бъдат критични към информацията, но да развиват социалните си умения. Защото социалните умения, според мен, са непреходни и любопитството и любознателността са нещата, които ни отличават и ще продължат да ни отличават и като нация. Смятам, че това ни е запазило и като идентичност през годините, 500 години робство и все пак ние можем да бъдем Силиконовата долина на Балканите. Чудесно, благодарим ти, Пламен, за хубавите думи. Доктор Наков. Ако някой от вас случайно не е пробвал изкуствен интелект, пробвайте го. Сега, на момент. Най-простата входна точка е chat.openai.com. Google логин, accept и си там. И можеш да го питаш, например, направи ми план за 3-дневно пътуване до Италия. Разкош. Да видиш колко добре структурира нещата и колко добре работи. Нали, в началото, когато това нещо излезе, аз си мислех, направили са говореща Уикипедия. После като му дадох задачите за 4 и за 5 клас на децата ми от учебника по математика и то почна да ми обяснява и ми ги реши, тогава си викам, това май е нещо повече. Така че пробвайте. Аз сега направих, например, песничка, генератор на рок музика или R&B или каквато искаш, с български текст, на български език, казваш му, искам женски вокал, ето ти текста или генерирай ми текст. И това го има днес с 2 клика. Хората не знаят, пробвайте го, хора. Доктор Наков, ти направи песен специално за Техпарк или нямаме време? Техпарк Talks. Сега, добре, не знам дали хората няма да могат през микрофона, между другото, но ние ще качим на сайта твоята песен, ще напишем, че ти си автор, разбира се. Лекарите с Стеков, Михайлов и Наков. Леле, те ще ви разкажат цялата игра. Леле,
Ей, че хората си помислят, че Криско е изкуствен интелект. Това е бъдещето на целия шоу бизнес. Вече ще го ползват, ще бъдат принудени, защото ако приемам вашето студио не го ползва, да кажем, ще го ползваме едно друго студио, което ще го изпревари. Вие ще се принудите, защото ви също сте лидери и сте иновативни. Ще го ползваме, сега като свършим, почваме да го ползваме. Естествено. Заклеям се, почваме да го ползвам. Закълнете се и вие да се успокойнако. Ще го ползвате ли? Браво, ето ще го ползвате хората. Сега ти пък говориш, но ние не искаме да го ползваме. Яворе, и от теб финални думи за... Като съвет, като нещо и към младите твои връстници, които си викат, искаме и ние като Явор да правим технология, да слагаме неща, да сме милионери. Ти между милионер ли си вече? Не бих казал. Но бих споменал между другото, че много говорихме за ChatGPT и за OpenAI. Бих казал, че събитието не е спонсорирано от OpenAI, мисля, това е важно. Но освен това, като цяло за съвет, бих казал да не спираме да учим. Това може би е най-важното нещо. Това е най-важното нещо, защото и при нас има много кандидати за работа и ние сме назначили примерно над 100 човека в последната година. И това, което виждаме, поне аз, много повече, като аз го виждам, хората, които са готови да учат, най-добре се справят. Дори нивото, на което да дойдат, да е по-ниско, просто хората, които учат най-бързо и са най-адаптивни, защото виждаме промяната, видяхме експоненциалната графика там, то не е до кой знае най-много, то е до кой най-бързо се научава и кой е най-гъвкав. И в нашата компания, и това е в другите компании по същия начин. Наистина, който е най-адаптивен и учи, бих казал, че се справя най-добре. Това е като цяло най-простия съвет. Аплодисменти за нашите паналисти. Опа! И така, дами и господа, в залата и пред електронните устройства, така да се каже. Не знам за вас, но тази вечер лично аз научих много неща и нямам търпение да разбера какво още ни предстои в вълнуващия свят на технологиите. Виждате, той е безкрайен. Уважаеми гости, на вас благодарим ви още веднъж. И на вас ви благодарим. Аплодисменти и за вас самите, че бяхте тук, и за тях. Поздрави, бъдете с нас следващия път. Кога ще бъде, ще разберете. Разбира се, Tech Park Talks.